В това видео ще говорим за жизненост на културните организации във връзката между създатели на културно съдържание и публики. Да се запознаем. Аз съм Илена Бербенкова, специалист анализ и развитие на публики в Интеркултура Консулт. Вече 5 години работим за подобряване на връзката между културни организации и публики, чрез опознаване на нуждите на двете страни и създаване на предложения с добавена стойност. В това видео ще говорим за ролята на културните организации днес, пример от български организации, обновили връзката си с публиките, маркетинг и привличане на публика, роля на динамиката на екипа за постигане на резултати, както и за някои въпроси към вас. Ролята на културните организации се променя във времето. През 20 век започва тенденция за промяна на разбирането на ролята на организациите в културния и творческия сектор от пазители на традициите към организации, които свързват общността с ценностите. Така, от пазители на културно и природно наследство, те стават свързващи звена между ценностите, присъщи на традиции и наследство, с съвременните общности чрез нови практики. От образоващи обществото, те преминават към създаващи условия за творческо изразяване не само на творци, но и на публики. От излъчващи информация, те стават създатели на условия за диалог. Времеви перспективи, трайни ползи от връзката култура-публика е инициатива на Интеркултура Консулт от 2021 година. Тя целеше да подкрепи четири български организации в работата им с публиките. Тази инициатива бе подкрепена от Национален фонд култура. В процеса се включиха четири организации два музея и две читалища, които целяха постигане на иновативни практики в културните си предложения по отношение на връзката с публики. Всяка организация получи развитие на капацитет, малък грант и възможност за нетворкинг. В резултат от дейностите, организациите развиха една нова стратегия за комуникация – стратегически подход към онлайн и офлайн комуникация на събития и дейности. Множество нови партньорства, както между четирите организации в проекта, така и извъншни дейци – дизайнери, туристически услуги, младежки организации. Една нова програма за доброволци – това е дейност добавена стойност за младежи, които обикновено са най-трудната публика за достигане. Едно ново интердисциплинарно събитие нов подход към представянето на ресурсите на организацията и местността. Да се спрем на едно от постиженията: Доброволческа програма за младежи, разработена от Музеят на хумора и сатирата. Добавената стойност на връзката между музей и младежи бе постигната чрез обучение по теми близки до младежите, под формата на две работилници с дигитални медии и естетика. Младежите също така получиха и практически опит в сферите връзки с обществеността, логистика, посрещане на гости. Те видяха и връзка с кариерното си развитие, като видяха как работи музея като институция и какво представлява работата с нематериално културно наследство. Като ефект, имахме първоначален интерес от 35 младежи, като 15 от тях останаха ангажирани доброволци през 2022 година, а някои от тях все още работят с музея. Да разгледаме някои практически насоки за маркетинг и привлечене на публики. Защо е важно да познаваме публиката си? Успешното свързване с публиката и създаването на дълготрайни отношения с нея изисква организациите да познават тази публика – да разбират кой отсъства от техните аудитории и какви са причините за това. Познаването на публиката означава познаване на каналите и средите на комуникация, които тя предпочита. Това дава шанс на организациите да насочат усилията си в тези конкретни места. Това познание също дава яснота за очакванията на публиката към културната организация и дава насоки за нови дейности и инициативи. Познаването на другите интереси на аудиторията дава възможност за откриване на нови партньори или очертаване на конкуренцията. Не на последно място, това познание позволява на организациите да разберат финансовите и времеви възможности на публиките. Това може да информира техните стратегии за работно време и ценови листи. Информация за своята публика една организация може да получи от собствените си ресурси, както и от наблюдения и следене на публични данни. В контакт на място, организацията може да следи за брой посетители или продажби, да наблюдава посетителите, както и да търси тяхното мнение. По този начин тя вижда кои са нейните публики, кой отсъства сред тях, колко време прекарват те в контакт с организацията и защо. От другите си канали на комуникация, като външна реклама, участие в медии, социални мрежи и други, организацията може да използва броя хора, до които достигат съответните канали, местата, на които е поставена външната реклама, кой минава от там и кой не, както и инструментите за анализ социалните мрежи. Чрез тях тя може да разбере до кого достига информация за нея и дейностите й и до кого не достига, както и да извлече изводи за посланията, които предава. И как те се свързват с нейните цели. Изводите, които могат да бъдат извлечени, са важни. Какво правим добре? Какво можем да правим по-добре? Какво трябва да започнем да правим? И какво трябва да спрем да правим? Важна роля за постигане на добри отношения и стабилна връзка между културните организации и техните аудитории има екипът на самата организация. Динамиката в него определя ефективността на дейностите и постигнатите резултати. Според Патрик Ленсиони, динамиката в екипа се определя от пет основополагащи елемента, които са взаимозависими и имат пряко отношение към постигането на целите на организацията. Основополагащият елемент в динамиката на един екип е доверието. Важен елемент в изграждането на доверие е способността на неговите членове да признават своите слабости и грешки пред другите. Това създава основа за честни взаимоотношения. Наличието или липсата на доверие се отразява на способността на екипа да влиза в конфликти. Страхът от конфликт в екипа създава условия за пропускане на важни въпроси и идеи, както и за фокус върху личностни нападки. В екип, в който има доверие, няма страх от конструктивни конфликти. Тези конфликти позволяват решаването на важни за организацията въпроси, извличането на идеи от всички членове на екипа и постигането на нови възможности. Ангажираността на екипа с взетите решения е пряко зависима от това, дали членовете му са имали възможност да изразят своите позиции в конструктивни дебати и да бъдат изслушани техните идеи и притеснения по темите. При липса на ангажираност, членовете на екипа не са наясно с посоката, в която се движи организацията и целите на взетите решения. Това води до пропуснати възможности и страх от провал. За постигане на ангажираност в екипа е нужно да има яснота относно взетите решения и да не се оставя място за съмнение. Ангажираният екип е сплутен около общите цели и няма страх от промяна на курса при нужда. Ангажираността на екипа има пряко влияние върху търсенето на отговорност в него. Когато членовете на екипа не търсят отговорност един от друг, това създава условия за пропускане на възможности, неравномерно разпределение на задачите и различни стандарти за оценяване. Когато членовете на екипа търсят отговорност един от друг, те могат бързо да открият належащи проблеми и да следват високи стандарти на работа. Постигането на резултати е пряко зависимо от способността на хората в един екип да си търсят взаимна отговорност. Резултатите и постигнатите цели са мярката, с която се измерва ефективността на един екип. Екип, който не е съсредоточен върху резултатите, не се развива, губи мотивацията на членовете си и дава път на фокуса върху личните цели за сметка на общите. Когато е целеостремен към постигане на резултатите един екип, неговите членове свеждат личните си цели в полза на общите. Всички тези елементи влияят върху цялостната работа на една организация и оказват ефект върху нейната връзка с публики и върху репутацията й. А сега някои въпроси е за вас. С какви целеви групи публики работите? С коя група работите най-успешно? Как го постигате? С коя група работите най-трудно? Какви мислите, че са причините за това? Какво ви е нужно, за да го промените? Как екипът на организацията постига резултати по отношение на връзката с публики? Как бихте определили динамиката в своя екип според модела на Ленсиони? Има ли нещо, което можете да промените? С тези въпроси за размисъл приключваме темата за жизненост на културните организации във връзката между създатели на културно съдържание и публики. Благодарим ви за отделеното време.